Предполагам, всеки обича пиле на грил и на пръчките, където са шишовете. Едното отгоре върти, другото така и отдолу и на газ, където беха. И от всеки отгоре капе върху долното, другото в долното, третото в долното, долу и всичко като капе, изпичат се така и отдолу капе нещо, където се събира в една тавичка. В тази тавичка се събира нещо, ако го видите, или възможно е да сте го виждали, е нещо, не знам какво е точно. Това долу е Ирина дебелата, Ирина от маникюристката от 218 блок. Там предполагам, с всички химикали, токсиди, са събрани, всичко е изтекло. От изпеченото пиле, което консумираме, долу е това. Ето това е Ирина.